Здравейте, приятели! Ето това тук пред мен много ми прилича на вълче мляко или още така известна ликогала с името си. Това са лигави гъби, миксомицети, ако правилно се изразявам, тъй като не съм експерт в областта. Те растат по групи, както виждате тук. Надявам се да се вижда добре. В момента са доста мънички и розови. Те не достигат голяма големина. Ето тук до мъртва дървесина могат да бъдат срещнати. Не се водят в съвсем друга категория са от нормалните гъби, така да се изразя. Много са интересни. Тук съм в една смесена гора на 2 май 2023 година. Много интересни гъбки. Ето тук отново има от тях ликогала. Или още известни вълче мляко. Много са странни малко, тъй като са с този ярък розов цвят, дано се вижда добре на камерата. Те също могат да бъдат срещнати в гората. Не съм правил видеоклип за тях, но ето че сега направих. Надявам се този кратък да ви е бил интересен. И така. Паля се нагоре, може да разгледате другите видеоклипове. Чао, чао!